Здравейте хора, ние сме България от Сукис и днес, както сте видяли загадата, ще си говорим за Кеки Генкай и дадените специално способности на някои герои от анимето Наруто. И също така искам да се извиним за това, че не сме качвали от доста време. В скоро време ще се завърнем повече и ще качвам повече видео. Кеки и Генкай са ДНК аномалии, които позволяват на притежателите им да използват уникални техники. Името на Кеки и Генкай описва както аномалията, така и получената техника. Повечето Кеки и Генкай се предават между поколенията на клана с изключение на Хаширама Сенджо Кеки и Генкая му Улт Релиз. По същия начин повечето хора с Кеки и Генкай наследяват само един Кеки и Генкай. Но това не винаги е така. Най-общо казано има 3 вида Кеки и Генкай. Доуджутсу са уникални очи със специални способности за възприемане, като рентгеново зрение или остро внимание към детайла. Някои доуджутсу като Бякуган присъстват от раждането, докато други като Шаринган няма да се събудят, докато не бъдат изпълнени специфични условия. Доуджутсу, които са последователно наследени в рамките на определено семейство, като клана Хюга на Бякуган и клана Учиха на Шаринган, често стават синоним на клана. Усъвършенстваните природни трансформации комбинират двете основни природи, за да създадат нова, като вода и вятър, за да направят лед или огън и земя, за да направят лава. Въпреки че е обичайно да се използва повече от една природа, всъщност комбинирането им изисква Кеки и Генкай, докато някои естества обикновено се свързват с конкретен клан, като леда с клана Юки, други се срещат в индивиди без известна връзка, като например лавата, използвана от местните жители на Ивакакуре, Киригакуре и Комугакуре. Някои Кеки и Генкай предоставят на своите потребители на надминати начини да използват собствените си тела. Братята близнаци Сакон и Окун могат да сливат собствените си тела на несвързани хора. Шико Цумяко на Кимимаро му позволява свобода да манипулира костите си, като например да му израсне допълнителен гръбначен стълб, който да върти като къмшик. Тялото на Джуго пасивно абсорбира естествената енергия, която му позволява да използва сенджутсу, без да изисква никакво обучение. Футун или на български преведено освобождаване от кипене е природна трансформация Кеки и Генкай, комбинация от огън и вода, докато повечето Кеки и Генкай са до голяма степен идентичен между потребителите. Футун има различни форми в зависимост от това кой ги използва, тъй като е газообразен, може бързо да запълни затворени зони. Той е опасен както за враговете, така и за съюзниците. Като разтваря повечето вещества, дори след кратко излагане, парата генерирана от нагряването на чакрата до нейната точка на кипене се използва от Коко и неговото джин човеки. Парата излиза от тялото на потребителя, за да разтопи заобикалящата го среда или да го задвижи в определена посока. Бякуган е Кеки Генкай доуджутсу, което произхожда от клана Осуски. След като Осуски се заселват на земята, Бякуган става по-често свързан с клана Хюга. Потомци на Осуски. Счита се за едно от трите големи доуджутсу, като другите са Шаринган и Ринеган. Dark Release или на български преведено тъмно освобождаване е комбинирана природна трансформация Кеки и Генкай, която може да се използва за абсорбиране, манипулиране и освобождаване на чакра, взета от опонент. Хироко използва техники от това естество чрез белег на лявата си ръка. Този знак прилича на диаманта, единият припокриващ другия. Чакрата се абсорбира през горният квадрат, докато се освобождава и манипулира през долният. Explosion Release или на български преведено изпускане на експлозия е природна трансформация Кеки Генкай. Предполага се, че е комбинация от земя и светкавица. Потребителите на Explosion Release използват експлозивна чакра от битка.
Рядка черта на клана Курама, на всеки няколко поколения ще се ражда член с невероятен талант за генджутсу. Мощността на члена на клана в тази област е толкова абсолютна, че дори без подходящо обучение тяхното генджутсу е просто поразително. Освен това, генджутсу е толкова мощен, че кара мозъка да повярва на всичко, което се случва с жертвата. До точката, в която генджутсу наранява физически тялото на жертвата по същия начин, както са си представили тази страховита способност, позволява на члена на клана потенциално да убие опонентите си с генджутсу. Кеки Генкай на клана на Джуго е инстинктивна способност, която позволява на неговите членове да абсорбират и използват естествена енергия без никакво обучение по сенджутсу. Поради стабилния, но постоянен прием на естествена енергия, те са склонни към психическа нестабилност, като спорадично изпитват внезапни и неконтролируеми желания за убийство. Тялото на притежателя може също така да отделя специални течности, които чрез сенджутсу чакра позволяват да трансформират части от телата си. Този уникален Кеки Генкай се притежава от членовете на клана Ибури, което им позволява да превърнат телата си частично или изцяло в дим, за да служат за различни цели. Докато е в димната си форма, потребителят става неподатлив на щети и може да използва тази черта, за да получи възможност в битка. Например, като позволи на оръжията да се промъкнат през тях без никакви ефекти. Въпреки това, ако е необходимо, те все още могат да взаимодействат с физични обекти. Освобождаване на лед е природна трансформация Кеки Генкай, комбинация от вода и вятър. Кланът Юки на земята на водата се страхуваше заради силата на тяхното освобождаване от лед, принуждавайки членовете му да се крият, за да избягат от преследване. Това е неназованото доджутсу, използвано от Ишики и от Оцуки и по-късно от Кавеки чрез неговата кана. Той разполага с черна зеница, която свети в жълто, когато се използва джутсу, и черен модел, подобен на колело с 8 спици, излизащи от центъра. Зоната на зеницата между съседните спици е жълта. Жилоган е уникално доджутсу, което е известно само от клана Оцуски, чието членове твърдят, че е обезпокоително и че това е сила, силно наследена от техния клан. В мангата доджутсу е безизразен на външен вид с едва видима зеница. Когато е изобразено в анимето, доджутсу Джоуган е светло-син цвят с потъмнена склера и видима зеница. Хора, за много години може да се абонирате, ако това видео ви е харесало, и ако искате още от нас, до скоро!